познавам с едно българско момче, което категорично може да е пример за много неща. Айде, дайте. И бихме гледали. Искате ли първо него да видим? Айде, да. Добре, става въпрос за едно 15-годишно хлапе, което има невероятен талант и си е поставило изключително висока цел да влезе във Формула 1. А, ето това е сега примера и е на път да я постигне тази мечта. Нашият репортер Валерия Скимици разговаря с Никола Цолов, който вече има редица успехи в Испания. Браво. Искам да стана първият български пилот в Формула 1 и като цяло това е всичко, което искам в момента. Това може да звучи като невъзможна мечта, но Никола Цолов има истински шанс да я постигне. В момента 15-годишният пилот завоюва победа след победа в испанската Формула 4, но пътят му започва от картинга, когато едва на 9 години. Първото ми качване на картинг не карах сам, беше с баща ми, седнах в него. Но тогава много ми хареса скоростта, че мога да... каквото направя аз, това прави картинга. Ако завия, той завива и така нататък, много ми хареса. И от тогава баща ми почна да ме води всеки ден почти на картинг. Година по-късно момчето вече е републикански шампион. Повтаря успеха и през 2017-та. От тогава мечтата му за международен успех се превръща в цел за цялото семейство. Решихме да го подкрепим, защото специалистите в областта на моторните спортове казаха, че има невероятен талант. Т.е. много бързо прави неща, които други деца им трябва повече време. Това беше показателно. И вложихме всичките си средства, всичкото си време, за да го подкрепим, след което започнахме да търсим спонсори, защото е скъп спорт, всички знаят това. Аз трябваше да напусна работа, да го следвам, тъй като нямаме възможност да плащаме на коуч, както сега модерно се казва, да го следва, да го тренира. И аз съм все още този човек, който е до него в всеки един момент. Баща му се налага да си работи в София, идва при нас за състезания или така, за някакви ваканции. Така че 4 години живеем разделено семейството, за да може да подкрепим общата цел и мечтата на нашия син. Никола има няколко успешни сезона в картинга. Започват да го наричат българския лъв. От тази година той вече се състезава в испанската Формула 4 в отбора на Кампус. А менеджерската му агенция е тази на състезателя от Формула 1, Фернандо Алонсо. Понеже карах в неговия отбор в картинга, понеже се справях най-добре от отбора, той се свърза с нас и реши да ме покани на едно състезание миналата година в Дубай, на 24-часово. И оттам се запознахме и почнахме да си говорим и той много искаше да ме подкрепи към постигането на моята мечта. От началото на сезона нашето момче има 9 победи от 12 състезания. Води шампионата с двойно повече точки от състезателя, който е на второ място. А какво ти коста на теб това да постигаш тези победи? По колко часа на ден тренираш? Как изобщо минава един твой ден? Един мой ден, например като днес, доста дълъг, понеже идвам рано сутринта, за да тренирам физически. После се подготвям на симулатора. И това го правя сутрин и следобед и имаме само час и половина почивка за обяд. Но идвам горе-долу към 9-10 часа тук и свършвам към 5-6. Кога ти остава време за уроци, за училище? През вечерта по принцип с баба ми, която през цялото време ми помага. Но сега завършихме училище, така че имам доста свободно време да се подготвим. Получихме невероятна подкрепа от училището, в което той учи, защото той си ученик в София по специална програма, която предлагат не всички училища, самостоятелна форма на обучение. Той като тип студент по задочна форма, т.е. явява се на изпити за всеки един предмет. Не ти ли липсва това да си в училище, да си сред свои си ученици? Да, от време на време ми липсва нормалния живот, но съм избрал този начин на живеене и ако трябва да се върна, за да избера нещо друго, няма да избера друго. Аз не ви ли страх, като го виждате да излиза на пистата всеки път? Не, честно да ви кажа, в картинга беше по-страшно, сякаш. Тук скоростта е по-висока, но колите са по-защитени.
и екипировката и всичко доста професионално, така че не ме притеснява това, повече нали, ми трепери сърцето и душата да се справи добре, да не губи позиции, да може да му е по-лесно някак. Пътят от Формула 4 до Формула 1 не е лесен, но Никола няма план Б и вярва, че това рано или късно ще му се случи. Ако работя много усилено и дам всичко от себе си, което правя в момента, мисля, че се надявам 4-5 години да съм във Формула 1. Кажете, знам няколко неща. Фантастична история. На мен прави впечатление все повече и по-често, че младите хора наистина все по-рано имат фокус. И слава Богу, че вече има училища, които подкрепят амбициите на младите хора. Преди това съвсем не беше така. Да, много се надявам. Тоест Лудур да успее. Имах приятели, които бяха тръгнали към Формула 1, но ние сме малък пазар и много трудно рекламодателите, които са основни във Формула, дават, нали, за малка държава средства, като нас. Да. Надявам се това момче да пробие. Това е проблем, с който те се сблъскват всеки ден, но аз изпомням, че миналата година имаше един момент, в който Никола беше на път да не може да се яви на последния кръг на световното ли. Много е трудно. Защото но ето, че са намерили пари. Начин, да. Но виж, ето това е талантливо момче. Нали, аз има и талантливи момичета. Сигурен съм, че в България има много талантливи момичета, за които да говорим. Да. Ива. Да. Веско, благодаря ти.